Здравейте на всички! Аз съм SnakeBG и днес ще играем CSGO. Да ми казва, че може да направим клип. Дето правим клип. Само, че не се чудете защо съм това, защото от една година не бях играл и сега почнах да играя. И стана така, че ме е върнало. Даже аз бях Silver 4, значи тогава бях много добър. Даже нямах и Silver 1, бях никакъв. И не съм подготвил да играем на кasuалка, не ме ангажираш, както предпочитам. Но издигам скин и значи план. Защото споделих някои неща вече. И искам да си купя револвер, защото револвер е доста готин. Това е новата придвижка на CSGO. Вече има револвер. Който револвер си като револвер, вече трябва малко по-различни. Ако искате да го пълноценен изстрела, трябва следното път, да задържите толкова, че да гръмне. Ако искате първо да пъмпате, така ясно да команда. Не се сърдите, ако малко ми цепи. Това е заради крапса. Не че на мен ми цепи. И не вероятност да ми цепи, когато съм без крапс, защото моят тостер си е тостер. Тостер на компютъра. Добре, искам да поточня, че играта е купена. Ако искате да играете мултиплеер, може да си свалите от Steam и да играете с ботове. Но аз съм си я купил от Steam, може да си я купите от много сайтове, от G2Play, мисля, че това беше. Това начинава терорки. Само, че не знам защо не ме пуснал в началото. Между другото, ме дразнат руснаците, като руснаците си мислят, че са само те в играта и всички знаят техния език. Това си мислят. Затова съм научил на руски, ако ме изразнат. Като виждате, чакайте, виждате какво става. Първо скина, не, кой знае какво, вече остаря скина. Аз съм в бомбата. Не много съм зло. Между другото, някой от вас знае как се набиват. Лак. И това е новото, вижте. Всяка талер може да повторението на килове. Като килкам. Ако някой знае от вас как да стримвам или в YouTube, или в Twitch, просто да напиша долу в коментарите. Вече искам да кажа, че събрахме 5 абоната, което доста ме радва. Стигнем 10, ще направим специален клип, който вие ще ми кажете какво да играем. На клипа, който ми е преди 9 абоната, или когато навършим 10, ще кача специален клип, който ще ви питам какви игри да играем. Може и питате да ги играем заедно, ако искате. Може да играем Minecraft заедно. Може да играем CSGO заедно, ако искате. Може Team Fortress, не знам други, той да играте на той също. Просто вие ще кажете какво е играем, и ако искате да играем. Предполагам, че почти всички вие имате Minecraft, така че всички имате Minecraft.
Agora se for късат, ако мога да се преместя от отговор, ние сме 9, да сме се спустили просто, защото те са 10 суседите нам. И те са болни с жито. Ще убивам песата с SSG. Вон само. Не може. Но аз съм станал голям нуб. Ама нуб за да значи нуб, като няма. Аз мислех, че го ударих с гранат. Май го ударих с гранат. Къде си? Оцели го на един път. За съжаление. Що сме платил? Оцели го. Още един път. Проблем е с SG-то, дами и господа. Уху! Това беше брутал просто. Кой? Мисля, че това е някой други отбор. О, това е някой? О, не да. Първо, че дозимаме, мисля. Охо. Хайде, бац. Да, захвървам, да. Искам да взема много пъш, защото SSG-то ми е по-удобно. Да, SSG... Също... Той... Ще играя с SSG до края. Също, което ми хрумна сега на уме... Ако искате клип с определени оръжия да играя, има какво ще направим. Без горов отбора, адски яка. Само за какво ми говоря. Трябва да държите така, иначе с десна то бам-бам. Виждате? Погледнете точно долу. Ладно, отбора ги точно просто. Тук си долу. Също гледам гръб. Стой. Не, той е не паче гръб. Вършката го. Не съм той. Не съм той. Цяла моя колата са. Добре, взехме. Сега е рано сутрин, много промърмора. Тук ще спак. Добре, както ще казах, нуб съм, звакива съм. Не само на някакво. И мога да си качвам компативките, ама надали някой ще му се гледа как си играят компативките. Няма се доста. В смисъл на стрим мога да взема компативка, ама аз не знам как се качва стримът, тъй като съм нов в YouTube. Лак. Колко... мисля, че пинга са го махнали с луш в FPS. Не FPS му е 4. А там горе му показват фрап са 22. Не знам какви бъци са правили, ама... доста са големи. Ай, ще го е. Само ще видя как ме убие. Но той не ме е плашал.
Да, то есть цензуры. А за любимое оружие може би ще кажа да се изджипим, защото от първата ми игра осъзнах, че това много оръжие ми харесва. Искам да го демонстрирам отново. Това всичко е направих от първата. Мисля, когато още играех компетивки, играех компетивки, тук съм. Скачам, обръщам се с много скопа, се изчитам от бия хета. Кажи си какъв любов. Добре, няма шанс да го стигна. Искам да да става много. Така че на петия рунд, когато някой да направи петия рунд, ще спра клипа и ще гледам. И ще от първа част, така мога да правиш компетивките. Ще видим, аз ще съм го изместил. Още няма големи планове за това канал. Как го цепнаха. Силата на 50. И запомнете ми нещо от мен. Не 50, а както им казват P90. Не P90, а Pro 90. Разберете го това. Обърви тук нещо не се претърва. Добре, това е. Както виждате, сменям оръжията, за да не ви е скучно, но само всяка къпа играе. Това е някакво мъжби. По-сейфка някъде, и па ще изравним след това рунг и ще направо ще спирам друг час по-дълго. Ще кача в продължение на един. Когато кача един клип, ще кача и други още. Не знам що, защото аз не бъда го интересно. Дали аз го цъкна бомбата кърми баца. Ай се зато. По-добре това ще бъде за тази част. Ако ви е харесало, гледайте и другата част, която ще слезна 2-3 часа по-късно. Ще видим кога. И до